Здравейте! Здравейте, скъпи приятели, почитатели на феномени, на езотериката, езотеричното познание, поглед в неизвестното и, разбира се, прогнози за бъдещето. Изключително ми е приятно в днешния ден да бъда гост във вашите домове и заедно ръка за ръка да търсим отговори на вашите въпроси с помощта на езотеричното познание, в частност с картите Таро, оракулските карти, астрологията и нумерологията. В днешния ден темата на предаването ще бъде откриване и премахване на магии с муска, баена вода и восъколене. Това са най-добрите начини за елиминиране на негативното влияние, поради простата причина, първо, че водата има кристална структура и когато тя се преструктурира с помощта на муска, с помощта на баене, тя има вече новата функция да измие всичко негативно, което е във вашите тела. Веднъж пиейки тая вода, за да се измиете отвътре, и втори път миейки вашите тела, за да се измиете отвън. Восъколенето по абсолютно същия начин, защото когато самия восък се излива върху снимка или върху вас наживо, има способността да дърпа негативните структури и, разбира се, да даде своя отпечатък върху восъчната отливка, и по този отпечатък и по тези фигури след самото леене на восък да се получи допълнителна информация по повод вашето енергийно тяло и всичко това, което се случва в него, чрез енергията и всичко това, което, разбира се, по някакъв начин влияе на вашите тела и на физически аспект, и на емоционален аспект, и на енергиен също. Разбира се, прогнозите с нумерологията, с астрологията, с картите Таро, те са винаги част от нашата работа. Ще обясня защо. Не, че така слагам нещата по важност и ги нареждам по важност, ами просто моето виждане е, че трябва да има ред във всяка една работа, във всяка една дейност. И когато работиме с езотерика, на първо место ние трябва да направим своята консултация, анализ и прогноза, да проследиме неудобствата, които в момента са фактор във вашия живот, поради каква причина са те, дали са заради труден и тежък период по съдба, заради трудно влияние и негативно влияние на планетите, които могат да правят във вашите рождени хороскопи и съответно като реално движение, т.е. транзити, някакви негативни аспекти или да имат негативна позиция в конкретен дом във вашия хороскоп, и това да е, разбира се, обяснението за неудобствата, през които преминавате. Другото, което да се проследи вашата нумерологична карта, да се види през какъв период минавате и съответно това също да даде информация и обяснение дали негативните ситуации и проблеми, които към момента са актуални във вашия живот, са заради именно негативното влияние на вибрациите, на цифрите, съответно планетите, или заради негативна структура. По повод на негативната структура, моите редовни зрители знаят, но аз знам, че винаги има нови такива и съответно ще обясна. Правя проверката по древен нумерологичен начин с ориенталски привкус. Тоест, това е един ориенталски метод, нумерологичен, в който участва името, датата на раждане, името на майката, и към днешна дата се вижда след поредица от изчисления дали конкретното лице, което ние проверяваме, обект на негативно влияние и съответно какъв характер е то. За повече информация относно характера на негатива имаме и специални карти, които малцина, да не кажа почти никой няма в България. Те са създадени и направени именно за това да проследят към настоящия момент дали има негативно влияние и съответно какъв характер е то. Или съответно да дадат съвет по какъв начин да се изчисти негативната структура. Може да е чрез восъколеене, може и по други методи. В картите си има изображения и символика именно на това нещо. И, разбира се, отговорите на вашите конкретни въпроси. Защото всеки един от нас, дали сега, дали малко по-късно или в близко минало, изпаднал в някаква ситуация на дилема, на избор, или нещо се е случило, което по някакъв начин ни вади от зоната на комфорт и съответно ние търсим отговор. И най-добрият начин как да постъпиме, какво решение да вземем, как ще се развият нещата. Именно астрологията, нумерологията и картите, в частност Тарото и оракулските карти, могат да дадат информация относно всичко това, което предстои, по конкретния въпрос, по конкретния проблем или като цяло обща картинка. Защото има хора, които към момента нямат конкретно питане, а се интересуват какво предстои. В този ред на мисли обяснявам, че има специални методи, аз ги наричам
общ метод или цялостен метод, в който именно чрез картите се нарежда цялата картинка от настоящето, от миналото и от близко бъдеще, съответно какво се случва към момента, какво предстои и за какво да бъдем подготвени или съответно внимателни. Много случаи, много различни ситуации, много различни прогнози. Да не кажа всички, но голяма част от тези, които са се допитали до мен и до моите методи, в процес потвърждават за всички онези неща, които са показали картите, за всички онези предупреждения, които са дали те, както разбира се цифрите и звездите. И разбира се, когато ние имаме тази информация, ние имаме право вече да действаме и да избираме. Винаги съм казвал, че до голяма степен съдбата е предопределена, но има ситуации на избор, или поне ние така си мислиме, в които да окачествиме. Например, ако вие в момента сте без работа и търсите, но не сте достатъчно активни, няма как да се случи дори да сте в прекрасен период за намиране и започване на работа. Тоест съдбата иска активност. Или обратното, ако вие сте в труден период и в момента е заключено положението, колкото и да опитвате, или няма да успеете, или няма да ви одобрят, или ще намерите някаква работа, която няма да бъде подходяща за вас. И най-вероятно, на която ще бъдете за много кратко време. Така и във връзка с личния живот. Много хора в момента са сами и търсят своята половинка, опитват някакви контакти да създават, обаче удрят на камък. Или не се случват нещата по най-хармоничен и добър начин във връзката, или човекът, с който сте създали отношение, не е подходящ за вас, съответно се получава конфронтация, застой. Уж сте заедно, обаче реално погледнато, вие примерно се чувствате сами и така нататък. Сега, какво е важно за днешния ден да кажа? Първо, днешния ден е едновременно под влияние на Луната, едновременно под влияние на Нептун, което само по себе си е благоприятно, особено заради Нептуновото влияние, да надникнем в илюзията, в мистиката, в езотериката, да потърсим отговори на вашите въпроси. От гледна точка на Луната, днешния ден ще бъде емоционален, мнозина ще бъдат изправени пред избори, дилеми, ще се колебаят какво, как и по какъв начин, но хубавото е, че в днешния ден Венера прави много хубав аспект с Марс. Това може да даде една активност във връзка с събития или решения от личен план, връзки и отношения, както и в материален. Да, вярно, Венера в момента е в Риби. Тя е ретроградна още няколко дни. След това се изправя и тръгва и ще навлезе в Овен, което е подходящо за да бъдем малко по-активни и дейни, както в личен план, така и в план свързан с пари, финанси и така нататък, тъй като Венера отговаря и за това нещо. Днешния ден Меркурий се изправи в 14 часа и 4 минути, вече тръгва напред, предстои да влезне в Овен. Когато влезне в Овен, периодът ще бъде много прекрасен за подписване на всякакви договори, нови начинания, нови сделки. Вече ще бъдат нещата много по-благоприятни, отколкото към момента. Сега тук е моментът и нещо друго да кажа. Много хора се плащат от ретроградните периоди и ретроградните планети. Да, има специфика. Има неща, с които трябва да се съобразим. Има неща, които трябва да вземем под внимание и съответно неща, които да не правиме. Но само по себе си ретроградното движение на планетите, било на Меркурий, било на Венера или на други, това е просто един период, в който се дава втори шанс да завършим някои неща, които сме започнали в миналото, но не сме успели да ги завършиме. Ако примерно се случи така, че влезнем повторно в някакви конкретни отношения любовни, това е така, защото ние не сме си изпълнили там мисията, не сме си изяснили ситуациите, не сме коригирали някакви неща, които са и така нататък. Така че нищо страшно няма в ретроградните периоди, просто това е един шанс за корекция, втори шанс, в който да си свършим работата и да излезнем на чисто и вече оттам нататък да започнем да създаваме новите събития в живота, да тръгнем по нов път и така нататък. Най-важното, което е да махнем стария товар, да знаем, че там сме приключили, че там сме коригирали, че там сме направили всичко това, което е трябвало да се направи и съответно да продължиме наново и на чисто. В днешния ден и Сатурн прави хубав аспект с Марс. Това е много благоприятен аспект, който ни съветва да се опитаме да преподредиме, да се активираме и да преподредиме много неща в своя живот.
Слънцето и Луната също са в благоприятен аспект в днешния ден. Луната е в Лъв, да, тя ще ни прави емоционални, но пък ще бъде много хубав ден, в който да коментираме неща, свързани с любовта, обичта, децата и така нататък. Лъва се свързва и с игрите на късмет. Не, че ви съветвам, но тези от вас, които имат някакви желания, може в днешния ден да си опитат късмета. Другото, което е Нептун, прави хубав аспект с Плутон. Време е да сложиме край на илюзиите. Време е да се хванеме за нещо здраво, за нещо стабилно, да стъпиме на твърда земя и така нататък. Така че в днешния ден активност в любовта и парите, активност в преподреждането и пренареждането на нещата. Може да се преориентираме, може да сложиме край на някакви илюзии по конкретни въпроси или проблеми, които към днешна дата ни притесняват и така нататък. Така че като цяло днешния ден не е никак лош. Просто се изисква да бъдем малко по-еднопосочни и малко по-активни и дейни, да се опитаме да затъпиме колебанията, илюзиите, да се опитаме да бъдем по-сигурни в себе си. Днешният ден, между другото, пък от гледна точка на нумерологията е много подходящ за един анализ на всичко това, което се случва към момента. Било по конкретен проблем, било по конкретен въпрос, било в конкретни отношения и така нататък. Така че има определено така хляб за размисъл и определено имаме възможността да помислиме върху нещата, които съответно ни притесняват. Очаквам вашите обаждания тук и сега на живо, на изписания телефон в ефир, който виждате на малкият екран. Имате възможността да задават своите въпроси и под формата на СМС на 19-19-55 ще помоля колегите от апаратната да изпишат номера за СМС-и, на който може да задавате своите въпроси. Нужно е малко име, дата на раждане, конкретен въпрос. Разбира се, може да се възползват от темата на предаването. Именно това е проверка за наличие на магия, ако има такава, да дадем най-добрия начин за елиминирането и така нататък. Имаме и конкретен въпрос, вече зададен под формата на СМС. Мариана, 10 май 76, дали в момента ни гледа? Мариана, 10 май 76. Дали в момента ни гледа Мариана? И съответно, понеже тя е дала... Да, Марианка, здравейте от мене. Не сте задали конкретен въпрос. Най-вероятно искате тегляне на карти, защото нямате конкретно питане или сте пропуснали да го напишете. Какво да бъде точно? Най-вероятно става на въпрос за тегляне на 3 карти. Добре. Мариана, това, което излиза към настоящият момент е потиснатост, физическа и енергийна умора и внимание от предстоящо разочарование или разочароваща ситуация. Може това да се отнася персонално за вас, може това разочарование или буквално забиване на нож в гърба може да бъде нанесено от жена. Иначе, като цяло, искате да направим прогноза и за нещата в близките месеци. Сега, предстои навлизане в Сатурнова дупка, даже вие вече сте навлезли в такава. Месец април като цяло е емоционален, труден месец за вас. През месец април не е желателно да започвате нови неща. Опитайте се да намерите решение на стари проблеми, стари дилеми. Месец април ще предложи доста реформи, промени и трансформации при вас. Така че този месец малко по-внимателно и предвид това, което се показва и на картите, явно напрежението, потиснатостта и умората взимат сериозен превес. Направете, Мариана, нещо във връзка с това, да заредите батериите, да се рефрешнете, както обичам да казвам, да си починете и да намерите сили за продължение напред по вашия житейски път. Това е нещото, което тук излиза като първоначално послание. Вече ако имате конкретен въпрос, ще се радвам да ми го напишете, за да може да потърсим и конкретен отговор на него. И така, продължаваме нататък. 090 063, останалите цифри виждате, ефирния телефон.
СМС на 19 19 55, нужно е малко име, конкретен въпрос и дата на раждане и разбира се темата на предаването е проверка и премахване на магия с муска, баяна вода и восъко леене. Това са най-добрите начини, по които може да се елиминира негативно влияние и съответно след това пък да се даде и защита. Сега тези, които гледат от отдавна предаването, които харесвате моя начин на работа, които ме наблюдавате и гледате в годините, най-вероятно сте забелязали и знаете, че аз обичам през застраховката, мразя рисковете, именно заради това, когато правя прогнози, аз работя минимум по два начина, за да може да се потвърди всичко онова, което излиза като тенденции, да се надгради с допълнителна информация и когато когато работя с ритуали, винаги използвам минимум две техники, минимум два ритуала, за да може да сме сигурни, че, примерно, ако работиме за изчистване, негативното ще бъде елиминирано и изчистено. Така че през застраховката е моята стихия, мразя рисковете и обичам да работя и да се презастраховам минимум по два начина, за да може да имаме сериозна опора и сериозен фундамент. Мразя да казвам думата занимавам се, било с езотерика, било с ритуали, било с нещо друго, защото лично аз думата занимавам се я считам някакси, звучи ми като аматьорско, все едно запълвам времето си, защото нямам какво да правя и затова се занимавам. Не. Обичам думата работя, обичам думата практикувам, но не и занимавам се. Това е лично виждане, лична трактовка на тая думичка, която аз лично не харесвам. Така че практикувам и работя за вас. И така, очаквам вашите въпроси, очаквам вашите обаждания. Здравейте! Здравейте! В ефир сте, слушам ви. Дали се чуваме? Не се получи връзката. Еми да, последните минутки на Меркурий, който отговаря за комуникациите и технологиите, разбира се, оказва влияние. Трябва да ви кажа, между другото, че една планета както е опасна, когато е ретроградна, така и опасна, когато излиза от този ретрограден ход и се изправи. Има един период, в който тя стои образно казано неподвижна, стационарна, тогава също е доста опасна. Ето, сами по себе си виждате Меркурий какви пакости прави. Макар вече пред стационарно положение, казахме в 14 часа и 4 минути се изправи и тръгва напред, ама докато тръгне напред му е нужно време, в което образно казано се преориентира. Сега, виждате отзад зад мен една картина, която е с катинар, с ключ, може би ще се види хубаво и така нататък. Защо избрахме именно този фон в днешното предаване? Защото само по себе си негативното влияние и магията дава именно заключването. И заради това е хубаво, след като се направи изчистване, след като се разтури, обичам тая дума да използвам, след като се разтури негативното влияние, трябва да се даде защита, но трябва да се поработи и върху това да се отключат шансовете и възможностите за напред във времето, защото самото негативно влияние само по себе си е действало като един заключващ фактор, който ограничава, като един ограничителен фактор, който ограничава нашите възможности за просперитет в бъдещето, в живота и съответно някак си представете си все едно някаква негативна сила, която затваря нашите пътища. И ние не можем спокойно и лесно да вървиме напред. Пак казвам, не е винаги причината за застоя и негативните събития в живота магия или негативни структури. Може да е труден период по съдба. Имаме достатъчно тежки планети в астрологията, които дават застой, преориентация, карат ни да изкупваме стари грехове, учат ни на разни неща и така нататък. Имаме такива цифри в нумерологията също, които дават застой, ограничения и така нататък. Така че причината не винаги за застоя е магията. Апела ми към вас е следния. Не бързите вие сами да си поставяте така наречената диагноза направиха ми магия. Защо? Защото когато човек мисли негативно, той се самозаключва. Това се казва самосугестия.
втълпяват се някакви негативни неща и те вземат да се случат. Не казвам, че трябва да бъдете и абсолютните оптимисти, защото оптимизма крие риск. Когато ние сме прекалено оптимистични, когато гледаме на живота през розовите очила и когато имаме очаквания, че нещата ще се случат, но те не се случват, това само по себе си носи риск от разочарования, а това боли. Всяко едно разочарование боли. Затова моя апел е следния. Опитвайте се да бъдете реалисти. Опитвайте се да гледате върху живота и върху ситуациите някакси реалистично. Опитвайте се да взимате под внимание и положителните, но и отрицателните фактори, за да може да си спестите по този начин бъдещите разочарования и заради това именно казвам, че не е добре човек да има и предварителни, кой знае какви очаквания. Ако пък не можете да се справите с това, да дадете реална оценка и реална картина на всичко това, което се случва, то ние сме на ваше разположение. Именно нумерологията, астрологията, картите, те имат възможността да унагледяват всичко онова, което се случва или което предстои, да дадат предупреждение, да дадат съвет и дори да не сте така вътре в езотериката. Когато пред вас се отворят картите, вие можете дори без каквито и да било познание да видите и да се ориентирате по символиката, че нещата наистина излизат и картите наистина олицетворяват всичко онова, което се случва към момента. Това е идеята на езотериката. Представете си, това са едни невидими жокери от съдбата, като жокера не е задължително да е положителен, той може да е и отрицателен, но все пак това е жокер, това е предупреждение, това е тенденция, това е един вид очакване. Вие да имате възможността да очаквате нещо, да имате възможността да се преориентирате, да се подготвите, да се настроите за бъдещите събития. Да ги окачествите, ако щеш. Или съответно да се предпазите. И така нататък. Така че езотериката сама по себе си, между другото и нещо друго ще кажа. Понеже в пространството и в годините, особено тези, които са малко по-навътре в религията, а за мен има разлика между религия и вяра, това е друга тема, тия, които са малко по-вътре в религията, си мислят, или поне така им е обяснено, че езотериката било дяволска работа. Дрън-дрън. Дрън-дрън ви казвам. Има информация, има доказателства, ако щеш, които казват така, че езотериката и езотеричното познание е спуснато от ангелите на човека. На времето, когато те са били на земята. И даже в някои от следващите предавания ще се подготвиш и дам конкретно информация кой ангел какво е дал на човек. Защото има ангел, който е дал знанието за лечението с билките и фитотерапията. Има ангел, който е дал знанието за звездите, астрологията и астрономията. Има ангел, който е дал познанието за магията, баенето и така нататък. Това не е дяволска работа и това не е нещо, от което трябва да се плашите. Да, има доста, как да кажа, злоупотреба с езотеричното познание. Лично аз съм хващал хора, които крадат от мене. Крадат, копират ме, взимат моите думи, моя изказ, опитват се да вземат това, което правя. Хора, не става, бе. Дори да ме видите, че в момента лея восък, вие като не знаете думичките, заклинанията, какво като сте видели, че се топи восъка и се лее във вода, примерно. Или, примерно, се опитвате да вземете някои от другите методи, с които работя. Няма как да стане. Няма как да стане, защото най-малкото което, това не са просто карти, така мешаш ги, отваряш ги. То си има специално наричане, специално баене, настройка на картите, за да покажат отговора на въпроса за конкретното лице. Не е просто така. Има една поговорка, която гласи, че от гледане кучето да е станало касапин, ама не е станало, нали? Значи занаят може да се краде, но ти успяваш да откраднеш нещо, а не всичко. Има специфика, която трябва да бъде разкрита, която трябва да бъде обяснена. Не става просто така.
Но да, има злоупотреба в езотериката, има плагиатстване. Има хора, които аз съм ги хванал хиляди пъти в това да плагиатстват, да крадат. Не само от мене и по принцип. Обаче в крайна сметка няма как да стане. Трябва да знаете, че това е даденост. Това не е просто ей така. Така. Здравейте! Добър ден! Заповядайте, слушам ви. Мария, Мария? 7 септември, 44. 7 септември 44. Да. Така? И Анна. Как? Анна с две. Така. На 21 октомври. 22. 2-2. 21. И първи, 10, добре. 63-та. Така. Искам да попитам, има ли Анна някаква магия или изобщо нещо, негативна енергия? Добре, веднага ще я проверя. Анна с майка Мария, нали така? Да. И Анна с двена. Да. Добре, сега ще погледна, ще изчисля и ще кажа. Така, далечната 94-та година показва, че е имало важно събитие или премеждие в живота на Мария. На Анна, пардон. Чуваме ли се? Чувам се. Така. Или около тая година. Слушам. Така, момент. Не, към днешна дата не показва. Чакайте пак да сметна да видя. За по-сигурно. Не, чуйте ме. Към момента не показва да има негативно влияние директно магия. Сега ще видим и картите какво ще покажат, но към днешна дата проверката съветва да обърне повече внимание на здравето и то в частност на кръвни стойности или на възпалителни процеси. Чувате ли ме? Чувам, да. Така, момент сега да видим какво ще покажат и картите, защото те могат да дадат информация от миналото. Тоест, ако нещо е правено в миналото, какво е било то? Добре. Момент така. Така, смъртен случай в семейството при Яна. Кой почина? Баща й. Виждам. Вижда се гроб тук. Да, баща й. Така. В миналото Ана ходила ли някъде да й се гледа специално на карти? Тук има, не знам, при нея сме ходили, да. Така. Тази жена казала ли е на картите, че има нещо направено? Тя вика, че нещо се смущава, смутено, негативно. Да, защото тук при мене се вижда, че е гледано на карти и на картите се е показало, че върху Ана има нещо направено и то направено от кофти место. Така? Така. Взимали ли сте някакви мерки да разваляте, да чистите и така нататък? Тук при нас, ама то почти нищо не става. Моля? Да, има ли си? Виждам, защото тук нещо е правено, да се чисти. Да. Какво правихте? Спомняте ли си какъв ритуал, нещо? Те боса клеяха там, гледаха на какво правя, къде да не. Ясно. Ами чистено е. Към днешна дата няма, но се вижда, че е гледано на карти и на картите се е видяло, че има нещо направено в миналото. Да. Добре, благодаря. Така, нещо друго интересува ли ви? Не, ако може там за някакъв ритуал да ни включите.
А ритуала е когато се открие негативно влияние. Тогава се предприема мерка за изчистване с баяна вода, с муска и с восъчно леене. Добре, благодаря, приятен ден. Хубав ден и от мен и благодаря за доверието. И така, скъпи приятели, виждате, че нещата и от миналото влияят. Сега искам нещо друго да обясня, което е доста важно. По принцип, разделът от минало, от настояще и от бъдеще е основна, но тя е и символична. Тоест, миналото, настоящето и бъдещето, те са взаимно свързани и е символично деленето на тях. Защо? Защото някои събития от миналото влияят в настоящето, а някои събития от настоящето ще повлияят на бъдещето. Затова има условно разделение на минало, настояще и бъдеще, но реално погледнато има и много силна връзка между миналото, настоящето и бъдещето. Това е важно да се знае и така нататък. Сега очаквам вашите обаждания. Виждате ефирния телефон изписан на малкият екран. Това е телефон, на който и след предаването можете да ме търсите. Очаквам вашите въпроси под формата на СМС на 19 19 55. Първа дума Демир, малко име, дата на раждане. Здравейте! Здравейте, Джешмир! Казвам се Диана. Здравейте! Не ви чувам добре. Диана ли казахте? Да, малко лошо говоря. 10 и 11. 10 и 11, 55. Момент, правилно ли чух? 10 ноември 55-та? Да. А името не разбрах само. Диана. Диана с А или Я? С Ана. Диана. Така, какъв е въпросът, Диана? Проверка. Проверка за магия. Дайте ми името на вашата майка. Иванка. Иванка. А не Ивана, Иванка, така ли? Да, Иванка. Добре. Момент така. Диана с А. Да. Що ви е толкова самотна душата на вас, Диана? Проблеми много. Сама съм. Сама си, да. Ти трябваше да имаш 2 деца. Няма. Капацитета по хороскоп ти е бил за 2 деца. Така. На първо четене проверката не показва наличие на магия. Не показва. Сега ще го сметна пак. И ще видим от миналото какво ще излезе. Не, направена магия няма. А я ми кажи, ти имаш ли оплаквания с жлъчка черен дроб? Не. А? Не. Гласа ми е паднал. Не. Остави гласа. Значи към момента и по принцип показва, че това ти е едно от слабите места, на които трябва да обръщаш внимание. Чакай така. Диана! В миналото някой се е опитвал да ти затвори пътищата. Ти изобщо била ли си женена, ми кажи? Да. А разделили се или? Да. Виж какво, тук някой се е опитвал в миналото под формата на някакви негативи и така нататък да ти затвори пътищата. Да. Така, значи при тебе това, което е желателно да се направи е отключване на късмета, в смисъл да имаш повече шанс в живота, повече възможност и така нататък. Това трябва при тебе да се направи. Как?
Е с определени методи и техники. Това не може в ефир. Още повече, че като знам, че се краде, няма как да стане в ефир да споделя как стават нещата. Така. Обадете се след предаването, ако искате, и така продължаваме. А не, по един въпрос, защото всеки иска да звънне. Така, благодаря за доверието и за обаждането. Очаквам и вашите следващи въпроси. Всички вие, които изпратите въпроси под формата на SMS на 19 19 55. Ако не успея в предаването, защото, както виждате, имат телефонни обаждания, след предаването ще ви отговоря писмено. Здравейте! Здравейте! Обажда се Галина. Галина. На 6 август, 56-та година. Така. Така. Дописваме Бисер. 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 Да. 8 февруари. Добре. 80-та. 80-та, така. Красимир. Добре. 13 юли, 52 година. Така, значи това сте вие, мъжа ви и сина ви. Да. Къде е съпругата на Бисер? Къде му е семейството? Няма. Знам. Няма. Знам. Затова питам. Да. И трябва върху него да се види дали не му е евентуално затворен късмета и заради това да не е успял да намери своята половинка. Да. Така, искате ли да направим проверка на Бисер? Да. Добре, момент. След малко ще обясня нещо по повод на късмета за всички, които не знаят. Какво значи късмет всъщност? Майка Галина, нали? Да. Галина с Г. Г като Габрово. Галина. Точно Да, така. Да. момент. Така, вашият син да е минавал през някакво изпитание или премеждие 90-те години? Да. Да. Виждам. А имало ли е падане? Падане. Моля? Не. Я пак си помислете. Падане. 90-те години ли? Кога е било това? Еми да. Не мога да се Не се сещате. Добре. Значи директно към днешна дата проверката не показва магия при него. Сега ще видим картите, какво ще покажат обаче. Да. Така, както и подозирах. На него госпожа му е откраднато все едно щастието, късмета и тия неща. Вижте какви карти. Ето ги. Буквално все едно му откраднат късмета, откраднато му щастието, откраднат само тия неща. Виждате ли ги? Да. Ето ги. Значи тук при всички положения е хубаво при Бисер да се направи отключване на късмета. Да. Да. Вече вие преценявате, за да може да подсилиме тенденцията в крайна сметка той да създаде партньорство и да не е сам. Да, виждам, че той се е преориентирал или е имал един период, в който е бил насочен повече в сфера работа, да печели, да постигне финансов просперитет и така нататък. Това е било в периода между, сега ще ви кажа колко, около 30 няколко годишна възраст до този момент. Да. Така. Обаче има и нещо друго, което е в ущърб на вашия син. Това е, че той има прекалено големи изисквания по повод на човека, който ще застане до него. Гордостта при него играе кофти роля. Той трябва да свали малко гарда. Ако не иска да остане сам в живота. Разбрахте ли ме? Разбрах. Да. Да. Добре? Да. Ако искате допълнително да говориме, след предаването.
Добре, благодаря. Успех желая. Да. Мерси. И така, продължаваме нататък. За всички, които в момента гледат в YouTube или в TikTok. За да видите телефона за връзка в студиото, просто пуснете на Folklore TV и ще видите телефона за връзка в студиото, или гледайте в YouTube, канала е Феномени. Здравейте! Здравейте. Слушам ви. Може ли да ме свържете с Демир? Да, аз съм. Здравейте. Здравейте. Слушам. Искам да 22.1. Добре. 22.1. Да, 22.1. разбрах. 75-та. 22 януари Евгения. 75-та. Кой е това? Евгения. Евгения. Така. Да. Искам да попитам за нея. Какво? Ами нещо изпаднала в... Чакам да ми зададете въпроса. Изпаднала е в някакъв стрес ли е? Взели ли сте мерки по този въпрос? Да е лято, восък, да сте лели куршум? Не. Защо? Не. Защото да паса обаждам да ми кажете какво трябва да направим. Я ми дайте вашето име. Христина. Христина. Аз съм свекърва й. Името на майка и ми дайте. Снежана. Снежана. Да. Сигурно ли е, или е Снежанка, или как? Снежана. Снежана. Добре, сега ще я проверим Евгения за негатив. Добре. Снежана. Разбрах. Тя е на... Дата не ми 11. трябва. Дата не ми добре. трябва. Добре. Освен всичко останало, трябва да ви кажа, че при Евгения се усеща едно обезверяване. Да. Все едно тя нито вярва на висша сила, нито вярва на... Разбирате ли? Тотално обезверяване. Да. Слушайте през телефона, не през телевизора. Да. Тя е с уроки. Урочасана е. Уроки. Урока. Да. Трябва някой да й пребае за уроки. Чакайте да видим на картите какво ще излезе. Добре. Много интересно тук излиза. Я ми кажете, тя да ви е споделяла, че чува някакви гласове или че вижда някакви неща? Ами, да вижда не, ама нещо така е много плашена, много е... Не, директно ви питам да ви е казвала, че вижда примерно някакви сенки нощно време или примерно нещо такова, което е с духовен произход. Не ми е казвала. Я попитайте. Защото на моите карти излиза, че проблема не е магия, проблема е уроки и ви казах, нали, че трябва да направите баене за уроки, но тук ми се струва, и не ми се струва, то се показва на картите, че нейният проблем по-скоро е свързан с, директно ще ви кажа, духовна същност. Айде така по-меко ще ви го кажа. Да. Кой почина при нея? Да не е починала, ама майки не е добре и тя покрай нея много се стресира и оттам идват всичките неща. Остави това. Тук има някаква връзка с дух на почина около нея. Не случайно казах духовна същност. Войчо и преди 6-7 месеца почина.
Ето. Тя имала ли е нещо общо с него, примерно да са били родени в един и същи месец или нещо такова? Не съм я Не знаете. той кога е. Не знаете. Тук на картите, съжалявам, че нямам по-близък кадър да ви покажа на картите какво излиза. Че проблема тук по-скоро е свързан с духовна същност или дух на близък починал около нея, който тя може да усеща, да вижда, да чува и това допълнително да я вади от релси. Това си излиза на картите. Да. Но хубавото в тази цялата работа е, че картите дават изцеление. Ако се намери подходящия човек, който да помогне, това нещо може да се реши като проблем. В смисъл, в случая трябва да търсите човек духовник, който да направи необходимото. Да, свещеник или някой, който да. Това показва на картите. Да. Добре. И отделно баене против уроки задължително. Чувате ме. Отделно баене против уроки и отделно за този страх и стрес воз колен или лене на куршум. Това. Искам да ви кажа, между другото, един много интересен случай от миналата седмица след предаването. Обади ми се една жена, която попита за сина й и се съмняваше, че има направена магия. Много интересен случай, сега ще ви го кажа и ще го опиша. Здравейте! Здравейте! Ало, добър ден! Заповядайте. Казвам се Таня. Така? 30 юни. Така? 59-та. Така? За проверка. Дайте име на майка. Лилия. Лилия? Да. Добре, сега ще провериме. А вие сте Таня, не Татяна или нещо? Не. Добре. Така, далечната 96-та година важно събитие или премеждие около Таня? Да. Самодивско настъпано или урама има при нея. Тя да се оплаквала от схващане на крак, примерно? Да. Ето ти го. Момент така. Да. Така. Значи, трябва да намерите човек, който да бае за самодивско настъпено или урама. Чувате ли ме? Да, чувам ви. Така. И отделно, картите показват при нея, че трябва да се направи воса колена и то по християнски или мюсюлмански начин, т.е. с молитва. Да. Ето ги картите. При нея трябва воса колене да се направи. Да. Ако искате, звънкате, има алтернатива и за баене за самодивско, има алтернатива и за воса колеене, вече вие си преценявате. Да. Даже аз тук сега ще си отбележа, за да може, ако се обадите, направо да говорим, да не ви питам какво сме говорили и така нататък. Добре. Ето, пише си самодивско и воса колеене. Така, сега казвам бързо за случай. Обади се една майка да попита за сина й. Направихме проверка, първо с изчисленията и се показа самодивско настъпено или проблем от джин. Слушайте колко интересно. Аз ще го опиша този случай и ще бъде качен в страницата на Феномени във Фейсбук. Здравейте! Здравейте! Чуваме ли се? Ало? Здравейте!
Демир, Да. 11 октомври, Така. 52. Така. Намалете телевизора и слушайте, говорете в телефона. Как се казва човек 11.10.52? Пепа. Как? Пепа. Пепа, да. Пепа. Така, въпроса. Васил, Васил. 22 юли, 6 или 7 месец. 6, Така, година. 49. Така. Във връзка съм с този човек. Ама вие всеки предаване звъните и всеки път едно и също си говорим. И не сте се чували с него и питате дали ще се поднови контакта и така нататък. Да. Ема вие всеко предаване звъните и всеки път ние казваме едно и също. Няма смисъл. Така. И какво се случва? Правим проверката на това момче и се показва проблем от духовен характер, проблем от джин или самодивско настъпено. Нали пак, това са самодивите, което друг път съм го обяснявал. Отварям на картите и на картите се показва, скъпи приятели, за мен истина, за вас лъжа, директно обсебване. Обсебване се показва. Малко да зачака зрителя, за да мога да си... Изчакайте само да разкажа набързичко. И съответно съветът... Да, и съответно съветът в този случай беше, понеже аз не мога да се нагърба с такъв проблем. Съвета беше... Изчакайте само да разкажа. И съветът беше от мене към тая жена, като тя в процес спомена, че сина и както седи спокоен, така в един момент почва да агресира, сам да си говори, да псува и така нататък. И съответно въпросът, изчакайте, моля ви. И съответно отговорът ми и съветът ми беше да се обърне към духовник, било свещеник или ходжа, който да направи ритуал екзорсизъм за изгонване на бесове, защото проблема при него беше обсебване. За пръв път в моята практика имах такъв случай, ще бъде описан. Айде, здравейте сега, слушам ви. Здравейте, Тимир. Здравейте. Искам да попитам за една открадната каравана. Така. Така. Моето име ли да кажа? На кой е караваната? Караваната на кой е? На дъщеря ми. Как се казва тя? Мария, 21 юни 75-та година. Така, караваната в близкия месец време ли е открадната? Тя беше оставена на една като градина място и не мога да ви кажа кога е открадната. Ама скоро ли? Скоро ли? Сигурно скоро. Мисълта ми това е станало по време на ретроградния Меркурий. Затова ви питам, около месец време ли стана това нещо? Не мога да съм точна. Долу-горе. Долу-горе. Са намерили или не? Нека да видим картите какво ще покажат, въпреки че рядко се наемам да правя прогноза за изчезнали вещи. Да, чакам. Така, само за секунда да взема тия карти, където... те са на другата маса. Добре. Момент така. Госпожо, тегла положителни карти, които дават, че има шанс най-малкото да се получи информация и да се направи нещо положително във връзка с тая каравана. Обърнете се към институция. Обърнали ли сте се вие? Не сме. Какво чакате? Значи картите показват, че трябва да се обърнете към институция. Да. За да може да има евентуално някакво раздвижване по този въпрос. Иначе няма как. Да. Благодаря. Моля. Записваш ли за ритуали? Ритуала се прави само ако бъде открита магия. Не знам дали има магия. Аз лично. Трябва да се провери. Затова в началото на предаването казах, че има ред на работа. Първо се прави анализ, проверка и чак тогава се предприемат ритуали, ако са нужни. Да, не съм чула началото. Сега искам да ме напиша за твоите ритуали. Така, обадете се след предаването
и ще говориме. Благодаря. Така, продължаваме нататък. Мисълта ми, скъпи приятели, че е много важно да се разбере от какъв характер е негатива. Както разбрахте и както стана ясно, аз имах случай директно за обсебване. И заради това пратих конкретната жена да потърси духовник, който се занимава с екзорсизъм, т.е. с махане на такива неща, които са обсебили тялото, в случай на сина й. Това може да бъде свещеник, това може да бъде ходжа, нали, който примерно да махне джин, ако има и така нататък. Така че не винаги проблема е магия и заради това толкова настъпателно във всеко едно живо предаване ви казвам. Проверявайте! Не дейте вие да преценявате. Здравейте! Здравейте! Слушам. Ами, искам да попитам за мене. Нещо става. И въпросът е да кажем за разни магии, пръскане и тем подобни работи. Много участвам. Добре. Дайте да провериме. Как се казвате вие? Цветан Димитров, 2 април 50-та година. Цветан, 2 април 50-та? Да. Дайте ми име на майка ви. Моля? Името на вашата майка. Тя е починала, Величка се казва. Величка? Да. Сега ще провериме. Кой загубихте вие рано време? Първо брат ми, после баща ми, да. след това майка ми. За брат ви стана въпрос. Така, момент. А буква Х кой е? Моля? Буква Х. С. Х като Хасково. С от Хасково. Не С от Хасково. Буквичката Х като Хасково. Да, Х. Кой? Да, има много приятели. Хубен... Разбрах. Добре. Това ми се струва, че някой починал с тая буква. Сега. Нищо, това за домашно. При вас не е хубава проверката, господине. При вас директно на изчисленията си показва негатив. Чакай да видим от какъв характер е. Сега да ти кажа нещо, бях го управител. Момент. Така. Директно казвам така. Първо, при тебе има негативна самонастройка. Тоест ти мислиш отрицателно и по този начин предизвикваш лошото. Това е първото. Да. Второто, което е, излиза, че в миналото някой ти е правил нещо с катинар, т.е. да ти се заключи късмета, ето виждаш ли? Да ти се заключи късмета, щастието и така. И третото, което е нещо предметно. Намирал ли си ти някакъв предмет в дома ти? Да. Това е. Директно намирал ли си заключен катинар? Ами да ви кажа, дето спа на спалната, отзаде на гърба, към стената, имаше залепено там нещо и където го е. Да, това е предметното. Ето, предмет в дома, който носи негатив. Значи в случая при тебе, Цветане, веднъж трябва да се направи върху тебе изчистване от негативното и след това върху дома ти. А в момента да ти кажа, бях домоправител на хода, тук хода се разби и станаха едни работи, украли се касата и негативи, колкото се искаш целия ход. Това няма нищо общо с тебе.
Значи ние говорим в случая за дома ти. Да. Че там е имало някакъв предмет, който излъчва негатив, най-вероятно който е направил с недобра идея, и другото, което е късмет. Имаш заключване, да, с катинар. Ето ги картите. Това си. Но най-важното, което е, първата стъпка, Цветане, първата стъпка към изчистването е да спреш да мислиш негативно, защото първата карта, която изтеглих, е на самонастройката. Тоест ти допълнително се самозаключваш, самосугестираш и доста голям процент от този негатив е свързан именно с тая самонастройка, която ти имаш. Значи ти трябва да изчистиш мисълта и след това да ти се изчисти тялото от негативите. Но трябва да спреш да мислиш негативно. И да си втълпяваш, че непрекъснато някой ти прави и така нататък. Това е много важно. Да. Добре, благодаря. Ако имате желание, обадете се и има какво да предложа като алтернатива. Добре, пожелаваме само здраве, всичко си идва от само себе си. Амин, да бъде. Благодаря за доверието. Ето, скъпи зрители, виждате, всичко се случва тук и сега на живо и както става ясно, зрителът потвърждава това, което се показва тук. Няма какво да кажа повече. Сами си въдете изводите. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Слушам ви. Добър ден! Добър ден! Заповядайте. Иванка, 13 септември, 5-7. Така? Аз имам въпрос само. Да. Изгубях си кученцето от 4 дена, ще се прибере ли? Искам това да го проследим извън предаването, защото тия карти, които ползвам за такъв тип въпроси, са ми на другата маса в студиото, няма как да ги взема сега. Имам ли ангел-пазител на това само въпрос? Всеки има. Всеки ли има? Всеки на има. мен коя или не може да ми отговори? Не. В момента не. Добре, тогава, да чувам. До чуване. Всеки има ангел-пазител, скъпи приятели. Всеки, който е кръстен или който е приел, съответната вяра, в която вярва. Но всеки има. Така, продължаваме нататъка. Очаквам вашето обаждане. Както виждате, аз съм винаги бил лоялен и директен и честен спрямо вас. Нещо, с което не мога да се справя, за мен не е проблем да кажа не мога, но не и да подведа. Или да излъжа, или да кажа нещо там, колкото да мине номера. При мен това го няма. Всеки един експерт си е строго профилиран в конкретна област. Няма как всичките да сме шир потреба. Здравейте! Здравейте! Ало, добър ден, господине. Заповядайте. Иванка се казвам. Да. 7-4. Така. 68. Така. Искам да попитам за дъщеря ми Десислава. Намалете звука на телевизора. Намалила съм го. С Чувам Демира го. ли говоря? Моля? С Демира ли Да, говоря? да. Намалете просто звука, защото вие се бъркате с забавянето на звука. Десислава, кога е родена? Добре. Ало? Да, чувам ви. Десислава, кога е родена? Десислава 21.11.95. Защо? Тя отказа ли се от висшето образование? Какво стана при нея? Не. Продължи го. Приключило е. Добре, радвам се. Така, слушам. Така, искам да попитам за нея дали има някаква направена магия, значи всичко, което вървиме напред, една крачка, 3-4 крачка назад. Сега ще я провериме. Добре, аз пак искам да се върна на въпроса за висшето образование, защото ми дойде като инстинкт, като усещане. Имало ли е нещо... образование е бакалавър завършено и магистратура завършено. Добре, ама имало ли нещо, от което тя се отказала или примерно е трябвало една професия, пък тя е записала друга? Има нещо такова, някаква въртележка ставиш? Първоначално беше за финанси кандидатстваше, не я приета
и я приех икономика, но следващото образование е финанси и магистратура. Добре. Отказвала. Значи изпълнила си го е. Добре. Изпълни го е абсолютно. Добре, чудесно. Сега ще видим. Така, 27 година. Запомнете я. Да. Важно събитие или премеждие? Или около тая година, нали? Да. Защото понекога нумерологията дава откат плюс-минус единица. Така. Към днешна дата не показва да има магия. Вие чистили ли сте някъде? Ами да, ходих при една госпожа, стигнах се до нещо като леене на куршум, но нещо не бяха добре нещата, да ви кажа честно. Смисъл, куршума не е бил хубав ли? Ами, не знам дали въобще се направи нещо. Оставях и една тениска с снимка нейна, което след почти месец ми се върна. Нещо много голями така съмнения, честно казано да ви кажа. Така, към днешна дата, Десислава, да има оплаквания е тук тежест в гърдите? Да. Как е дишането при нея? Ами не добре, така задъхва се доста... Това показва към момента на проверката. Обърнете внимание на този проблем и се обърнете към лекар. Момент така. Да. Друго нещо да... Момент. Така, нещо друго искам да ви попитам, госпожа. Да. Десислава била ли е бременна? Не. Сигурна сте? 100%. Добре. Значи това е свързано с рода на Десислава. Коя жена от рода на Десислава е губила дете? Къде да знам, не мога да кажа. То роднини много вече и не общуват хората както трябва. Не мога да кажа такова нещо. Много интересно. Аз тук виждам нещо, което не мога да го вържа обаче. Тук е имало жена във вашия род, т.е. в рода на Десислава, която е изгубила дете. И тая загуба на дете е била обвързана не просто защото така е било писано или нещо, а защото е правено за да се случи това. И затова ви попитах, Десислава била ли е бременна, имала ли аборт? Не. Просто правихме ноември месец една операция, която не е свързана с тези работи. Не. Гинекологично е по яйчниците, но не е в такъв смисъл. Ясно. Киста, която беше премахната ноември месец миналото година. Ясно. Не. Това не е общо. Да. Не знам защо картите това показаха. Не мога да кажа. Картите си показаха, че е правено нещо на някой, може от рода да не е директно върху Десислава, правено за загуба на дете. Ето ти гробището, ето ти фигурата на детето, ето ти фигурата на вещицата. Това е правено от някой нещо във връзка с... Помислете да не би това да е нещо правено на някой назад в рода и то да се префърля към нея. В смисъл нещо като проклятие и примерно то да тръгва да речеме от поколенията назад, примерно баба и така, и назад и напред вече през вас да речеме, през нея. Просто никакъв късмет, аз ви казвам. Всичко е блокирано, пълен блокаж от всякъде. Ами, за блокаж не знам, но аз ви казвам, че към днешна дата върху Десислава няма директно направена магия. Това, което излезе в картите, е по-скоро явно правено на някой, който върви напред в поколенията. Някой да няма дете или някой да загуби дете, това може да е бил някакъв нежелан брак,
който, примерно, жената да е забременела и, примерно говоря, свекървата или някой да отишъл да е направил... Не, чак толкова да ви кажа откъсничеви неща назад не мога да кажа. Ами разберете ги. Ама разберете ги, затова ви ги давам аз като примери, да разберете какво е посланието на картата и да разберете дали имало такова нещо. Ами няма как да ви кажа, защото почти всичко измряло вече да ви кажа около близките роднини. Еми не знам. Не знам, но това се показва на картата и може би самия факт, че Десислава е на 32 вече и 3, нали? Не, на 30, тя сега ще направи 30 тази година. Да, ама тя до момента няма, семейство няма такива неща. Да. Това не е случайно според мен. Щом така реагират картите и щом показват това има някаква връзка с вашия род и с миналото. Иначе, що ще го показват картите? Нали, помислете логично. Да. Да. Какво може да направим за това нещо? Трябва да помисля, защото до сега не съм имал такъв случай и трябва да помисля какво може да се измисли. Добре. Така не мога на примависта да кажа. Как да ви се обадиме на вас? На същия телефон, код 22. След предаването? Да, след предаването, след 17-18 часа нататък, нали, защото трябва да излезна от сградата на телевизията. Ами, аз днес съм рожденичка, вие утре... Верно, че да. Верно, да сте жива и здрава, госпожа. Благодаря. Жива и здрава, ако искате и утре може да се обадите, няма проблем. Добре, благодаря ви. Може утре 17-18 часа. Да, тъмън аз ще помисля нещо... Значи ние първо трябва да го разчопиме този случай. Да разбереме защо се показва така на картите и каква връзка има това с вашия род. Сигурно е и тогава да се мисли какво. От страна на съпругът ми, не от моя страна. Така предполагам аз. Може. Но има нещо. Всичко е измряло вече и където се вика няма и кой да се попита. Да. Има нещо, госпожа, в тази посока. Трябва Добре, ще се чуеме утре. Ще ви напомня, че съм аз. Да. Благодаря ви. Добре. Лека. Успешна лична година ви желая, Иванка. Благодаря. И много здраве. Благодаря ви. Благодаря. Аз също. Живи и здрави и вие. Благодаря. Ето, скъпи приятели, понякога имаме такива казуси, както този в момента, в който ние много трудно може да хванем същината на нещата. Трябва много мислене, трябва много чоплене, както аз обичам да казвам, за да видим защо така се показва и каква връзка има това с конкретната зрителка. Така, очаквам следващи обаждания, но може би този случай трябва да се работи с друг колега, не знам, ще го мисля. Здравейте! Ало, здравейте! Здравейте! Леман се обажда. Кой? Леман се обажда, родена на 4 марта 73-та година. Интересуваме дали имам направена магия. Добре, Леван, така ли? Леман, да. Леман, добре, да, Леман, правилно. Дайте ми име на майка, Леман. Неджмие. Я пак? Неджмие. Неджмие, добре. Да. Сега ще провериме да видиме. Не е добра връзката в студиото и не се чува много хубаво, затова ви карам да повтаряте, за да съм сигурен, че съм записал данните. Така, ти някакво премежди да си имала като дете, Леман? Да, имала съм. Падала съм. Това е било около 7 годишна възраст. Не си спомням. Около, казах. Моля? Около. Знаеш ли каква информация тук излиза? Че ти като си била малка, много са те урочасвали и водили ли сте някъде да ти четат, да ти баят? Да. Видях. Знаеш ли, че имало случаи, в който такива тежки уроки си имала, че без малко да те загубят, да те изпуснат? Спомниш ли си го това? Да. И то видях женски образ. Такава жена забрадена, тя ти е чела нещо.
Да. Видях. Тук много ясно излизат тия неща. Мине към днешна дата не показва магия, чакай да видим картите какво ще покажат. Добре. Така, Леман, я ми кажи, ти семейна ли си? Разведена съм, не съм семейна. Така, не случайно те питам, защото първо в хороскоп имаш такъв показател за жива раздяла развод, но тук показва, че в миналото в дома ти имало много гюронтия. Да, имаше. Я ми кажи, ти някакъв предмет в дома намирала ли си? Намирах черупки от яйцо, обаче... А нещо... Мислих, че... Чакай, а нещо муска или нещо такова предметно като талисман? Не се спомням. Защото на картите показва, че нещо в дома ти под формата на муска или на талисман е имало, което е провокирало тия големи скандали в къщи. Защото ето виж картите какво показват. Заради талисман или нещо предметно магическо, тая карта говори за скандали, гюронтия, караници, такива неща. Слушай какво ще ти кажа. Макар да си мюсюлманка, чуваш ли ме добре? Да. Искам да напръскаш дома си със светена вода. Обаче да знаеш, че светена вода не се гази. Като ръсиш, ще ръсиш по мебели, по дивани, по футиоли, по легла, но не и на земята. Разбрали ме? Да. Светена вода не се гази. Тук трябва светена вода на картите показва, която да се изчисти дома ти. Да, благодаря ви. Моля, но няма магия към днешна дата при тебе. Благодаря ви много. Успех! Успех и на вас. Мерси! И така продължаваме нататък. Ето, скъпи приятели, когато има, като няма, аз не мога да кажа нищо. В смисъл, не мога да ви излъжа да ви кажа има, при положение, че няма. Абсолютно наживо излъчваме всички случаи, които в момента се чуват и гледат в предаването, са наживо. Нямаме поставени лица, нямаме такива неща, нали, предварително изготвен план график на предаването или някакъв сценарий, по който да се движа и така нататък. Не, аз винаги излизам без сценарий и винаги предаването върви чрез вашите въпроси, чрез вашите случаи. Нали, всичко става тук и сега на живо. Можете да проверите, като се обадите. Че излъчваме в момента на живо. Те заради това и телефоните се въртат, и двата телефони са актуални след предаването. СМС 191955. Здравейте! Здравейте! Слушам. Обажда се Пенка. Пенка? 28 юли 57 година. 28 юли 57, така? За проверка искам. Дайте име на майка. Нонка. Нонка. Да. Момент. Каква е тази жива раздяла при вас, Пенки? Моля? Каква е тази жива раздяла при вас? Ами развод имам. Да, по съдба е. И две деца трябваше да имат, едното от които да е момче. Да, имам. Добре, Имам. добре. Уроки. Аха. Уроки. Значи трябва да отидете да ви се пребае за уроки. Урочасана сте. Добре. Момент така.
Вие чистили ли сте някъде нещо? Ами ходила съм за страх и за стрес веяни на лово при една възрастна жена. Другаде? Другата не съм ходила. Намирали ли сте нещо предметно? Не. Не. В дома или някъде около дома? Не съм намирала, не се сещам, не съм намирала, нямам спомени. Ясно, добре. Добре. Няма да коментирам. Щом не сте намирали, няма да коментирам. Така. Добре, отидете и да ви се пребави за уроки. Добре. Ама вие не виждате, така ли? Ами проблема е, че видях нещо и заради това така тактично ви попитах. Нямам спомени да съм намирала. Добре. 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 Успех желая. Всичко добро и от мене. Така. Продължаваме нататък. Има още минутки до края на предаването. Така че ви очаквам за проверка за наличие на негатив, конкретни въпроси, точни отговори с помощта на нумерологията, на астрологията и на картите и така. Здравейте! Моля, кажете за късмет, ако обича. Така, казахме да се обадите след предаването. Вие сте нашата първа зрителка, нали така? След предаването се обадете. Така, продължаваме нататък. Чакам следващите зрителски обаждания. Тук и сега абсолютно наживо. Излъчваме едновременно в TikTok. Канала се казва Поглед в неизвестното. Излъчваме наживо в YouTube. Канала се казва Феномени. И излъчваме наживо по телевизията по Фолклор ТВ. Здравейте! Здравейте, Демир. Да, здравейте! Здравейте, искаме за проверка. Слушам. Денис, роден е на 8.2. Да. 93. Не чух името? Денис. Денис като море? Денис, да. С З или с С накрая го пишете? С. Сън като София. София, да. По принцип да. трябва да е с З. И името значи море. Така. Добре, дайте ми името на майка му. Денис. Надя. Надя. Датата за... Не, дата не ми трябва. Добре? Добре. Така, Денис имал ли е, по-скоро в случая той е Денис, не е Денис. Денис имал ли е в тинейджърските си години един период, в който е правил някакви зулуми, някакви пакости? Айде да го кажем така леко. Предполагам, че е имал. Имал ли някакви сблъсъци с закона? Не знам. Не знаете, добре. Не съм запозната с това. Добре. Може и да има. Защото не го виждам особено кротък, затова ви питам. Да, буен беше, да. Точно буен, да. Добре, дано да се е разминал. Да. Така. Майка му и баща му заедно ли са на Денис? Да. Така. Той самия да внимава, когато тръгне да прави брак, дом и семейство, като е препоръчително това нещо да стане, сега ще ви кажа кога, след 31-та годишна възраст нататъка. Препоръчително е да бъде внимателен при избора на брачен партньор, за да не стане така, че да има брак с разпад. Ама той има един брак и разпад. За това говориме. Това нещо е дадено по хороскопи, затова казах, че не е трябвало да прави брак до 31 годишна възраст. Да. Така. Може, така. Да. Добре, момент така. Добре. Нещо не ви чувам. Да, защото смятам за това. Добре. Момент. Не. Няма нищо.
имам едни такива съмнения, че някой се е опитвал в миналото да прави нещо, да го събере него с бившата му жена. Така. Да, възможно. Изчакай да видим и картата, какво ще покажете. Добре, чакам. Така, значи, нещо се е опитвало в миналото да му е правено, но то се е върнало като бумеранг. Така. Но имало някакви опити. Вие чистили ли сте някъде? Не. Не сте. Имало е някакви опити, сега може да има силен ангел-хранител или нещо, но има нещо, което се е върнало. Да. Но няма, към днешна дата няма. Така че спокойно. А той защо не е зад граница? Не знам, тук си е България. Трябваше да е зад граница. На него по-добрата му реализация в живота е там. А не тук. Как да е? Между 31-та и 40-та периода е много як и много силен за създаване на ново семейство и поколение. Да знаете. Да, Така че, ако иска да прави ново гнездо, да действа. Въпреки, че той до 30-та, между 20-та и 30-та му се е давало едно дете. Има дете, да. Ага. Има на 9 годинки. Момче ли е? Момче. Момче, ага. Да, това тук си му е по хороскоп между 20-та и 30-та създаване на поколение. Да, и то това малко е станало като внезапно, като малко изненадващо или как точно да го кажа. Сякаш малко неочаквано. Възможно. Да. Добре. Добре, благодаря. Успех желая. И аз на вас. Благодаря. Всичко. До чуване. И така, както виждате, скъпи приятели, много често, да не кажа винаги, всичко онова, което е драснато в хороскопа като тенденция, става. Ето и сега се убедихте и за развода, сега се убедихте и за детето. Общо взето, така е. Нумерологията и астрологията не са просто науки. Те са точност. Здравейте! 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 Демир, Да. искам да ми направите един преглед и едни карти да ми наричате. Преглед ли да ви правя? Да, и Аз не съм лекар, за да ви правя преглед. Мога да ви направя проверка. Проверка, извинявам се много. Как се казвате вие? Йорданка на 29 ноември 52 година. 29 ноември 52. Да. Така, име на майка? Паска. Спаска. Да. П. Не е ли Спаска С като София? Не, Паска. П. Паска. Паска. Не Паска, Паска. Павка? П. Да. Павка като Павел ли? Да. Пав. Третата буквичка е В като Варна. Павка. Паска. Сега да е Паска или Павка? Не се чува ясно. Паска, Паска, Паска. Я ми дай ми буквичките на името и като градове. П като Пловдив. П, А, Х, К, А. Дай като градове, бе жена. П като Пазарджик или като Пловдив. После А като Айтос. Третата коя е? Х. Дай ми град. София. София. Да. Значи Паска. Със С като Да, София. точно Паска. така. Добре. Точно така. Добре.
Самодивско настъпено или урама има при тебе? Така. Значи минала си през мръсно место и си настъпила нещо без да знаеш, си прикачила негатив. Следствие от което, като симптоми можеш да имаш схващане на крак, да се чувстваш като болна, като отидеш на лекар, примерно, изследванията да си добри, да имаш някъде схващане, като вид пареза, да не ти върви и така. Не е магия, това е самодивско настъпено. Имаш ли схващане на крак ти? Имам диабет и краката си не ги чувствам. Има моменти... Ама това е следствие на диабета. А преди това имала ли си смисъл да ти се схваща, не да не го чувстваш? Това е следствие на диабета, вероятно. Имала съм много минали години. Ами проверката показва самодивско настъпено урама. Тоест трябва да ти се бае за това. Разбрали ме? Да. Това е проблема. Искам нещо да ви споделя друго, може ли? Слушам. Ами, майка ми преди 25 години, както почина, и първата година, още, като лягам вечер, още не съм заспала, ще се лягам, една иска цапва напреди ми и виждам майка ми. Вие направихте ли нещо по този въпрос? Оттам да ви кажа друго. Да? С майка ми почнаха рода на майка ми, на баща ми, и вяват ми се. Сега като влеза примерно в школа, без да такова, виждам майка ми, говори ми. Какво ви казва? Ми казва, че живота както преживите, така и при тях. Това го знаем и съм съгласен. Да, техният живот е като нашия тук на земята. Така и? Точно така ми говори. Брат ме се пиваше на времето, той почина и аз гледам, че една пластмасова чаша. Добре, иска ли нещо? Чакайте малко да ви попитам. Иска ли нещо майка ви от вас? Не. Нещо, примерно да каже, да раздадете нещо за нейна памет или нещо? Винаги раздавам, винаги. Значи, единственото, което в момента ми хрумва, което можете да направите, да посетите църква и да помолите свещеника да направи упокойна молитва на майка ви и на всички тези, които ги виждате. Виждам ги, говоря с тях, спокойно, казват ми. Вижте сега, може да имате някакви такива, да сте по-сетивна, смисъл такъв. Възможно е. То стана доста години, 25 години, ама не ми пречи, не е хубаво и да я видя. Добре, аз ако съм на вас, бих поръчал упокойна молитва за всички тия, които ги виждате. Там майка, брат, кой казахте още? Да. Вижте, чакайте да ви попитам. Кой от тези покойници, за които вие споделяте, почина внезапно, без време? Внезапно не е, задържа се съпруга ми. Не. 2 месеца. Имате покойник, който умрял внезапно и който не си изпълнил мисията. Няма ми такава. Има. Върни се, виж. Има такъв. И виж дали конкретно този не ти се явява. Също. Нищо, помисли си, не бързи. Много често първо викате не, после се обаждате и казвате, ти знаеш ли, че имаше верно такова нещо. Помислете, не бързите, аз не ви карам веднага да ми отговорите. Но по повод на това, което споделяте, мисля, че има човек, който е починал бързо и внезапно и който не си изпълнил мисията. Баща ми. Може, не знам. Казвам ви какво усещане имам. Баща ми почина внезапно, прибуля ми, говорят си, буля ми си ляга, отива да го види и го слава починал. Ето, нали това? Ти ми казваш не. Не, ама да. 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 Хора, трябва да знаете, че когато излиза някаква информация, било
чрез интуицията и сетивността на конкретния специалист. Примерно аз не претендирам за ясновидство, аз съм дипломиран астролог, нумеролог, таролог. Обаче във всеки един от нас, който борави с езотерика, има изявена сетивност, която в годините се развива и човек става още по-сетивен и още, и още, и още. Има случаи, в които просто излиза една допълнителна информация извън картите и цифрите, като едно усещане. Това твърде често аз го споделям с вас. И на 90%, да не кажа на 100%, винаги това излиза така. Здравейте! С кого говоря? С Демир. С Демир. Да. Който сте на телевизора? Да. Здравейте. Здравейте. Много ми е приятно, че ви чувам. Благодаря за доверието, слушам ви. Харесвам ви. Благодаря. Искам да питам за сина ми как е със здравето. Не, за здраве не говорим, защото не сме лекари. Не говорите. Не, за здраве не. Искам да видя, да питам вас, дали е правено магия на сина ми. Добре. На сина ми, за мен, аз се казвам Марийка. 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 Да, дата. Марийка, 32 година съм. Така. Сина ми... Чакайте, Марийка, кога точно сте родена? 5 май 32 година. На моята баба на рождения ден. 5 май 32. Право. Така. Да. Сина ви как се казва? Сина ми е Венцислав, на 6 януари 61 година. Така, той как е с семейство, дом, съпруга? Има съпруга. Добре. Която е родена, която се казва Майя. Родена е на 9 май 64 година. А той по-късен брак ли направи или на време си? Ранен, даже по-рано, отколкото трябваше да бъде. По-рано. Защото при мен излиза, че не е в тия години, в които обикновено и помислих, че е по-късно. Затова. Както и да е. Сега ще го провериме за магия. Рано. Аз мога и да предположа каква е била причината за това нещо. Ожени са така набързо и не на време и малко не... Добре, момент така. Което ми се струва, че дали последствия за целия живот. Чакайте. Не бързайте да преценявате. Моля? Не бързайте да преценявате. Нека да видим какво ще излезне тук. Да. Самодивско настъпено и урама излиза. Моля? Самодивско настъпено или урама. Не е магия. Просто е минал през мръсно место и е настъпил госпожа. Да. Ако искате след предаването звъннете, имам алтернатива за това. Но ефира вече е към края си. И за това, ако искате след предаването и така, скъпи приятели, на този телефон код 22, да. И така, скъпи приятели, минутките изтекоха. След предаването ще бъде и на двата телефона, които бяха изписани на малкият екран, платформата за SMS-и също ще работи. Можете да изпращате своите въпроси на 19 19 55 и телефоните и платформата работят всеки ден, така че можете да се свържете когато пожелаете. Благодаря за доверието, благодаря за многобройните въпроси. Надявам се, съм бил полезен. Пожелавам ви успешен ден, успешен период и до нови срещи.